Ти нямаш ли чувството, че като те гледат милиони деца и всяко второ спира да се снимка с тебе да се снима, че ти имаш някаква отговорност към тези деца, че ти това, което правиш и това, което показваш, освен че трябва да ги забавлява, трябва да им дава някаква насока, която да ги движи в правилната посока, като пораснат. Аз ще кажа, да. Значи ние, как се вижда, спортуваме, не друсаме, не пием, не ходим, не взимаме наркотици, такива не пием. Значи даваме добър пример. Да, даваме добър пример. Какъв пример добър даваш ти, като клиповете са ти с кръв, с газари, целуваш се с млади момичета и се да искате по колите? Окей, добре, обаче всичко това... Чакай, той показва любов. Той показва любов. Какво лошо правя, като се силувам? В смисъл... Любов прави. Да не ги бия нещо, аз си правя кои неща, нали? В смисъл, аз ги силувам, не им вада зъб или нещо лошо. Давам пример, хората правят любов. Да. Не виждам нищо лошо. Да, ама мутренските истории. Това всичко е рап песен, брат, което е смисъл.